Чакайте, нали за децата го правим? Ама аз дете нямам. Точка. Макс, кажи здрасти на тати. Здрасти, тате. Ще си имаме нови приятели. Татко отново ще си отвори кабинета за животните, нали? И ще можеш по-често да виждаш бабчето. За татковците с главнота и още нещо. Новият семейен сериал от 20 септември, 18 часа по BTV.